И така, хора, в хотела сме вече. Не успях да снимам малко по-рано. Но вече сме в хотела. Аз съм много яко. Много готин хотел сме, булевард. В момента е почти 10. И малко сигурно ще слядам, защото утре има тренировки цял ден. Трасето ми хареса, не успях да му трапа каската. Тук е на кошо някакво глупост. Аз. Здравейте. Гоши очилата. О, ес. Да ги сложа. Сега сложих на Гоши очилата. Бати кривите очила. Бати хуя. Те се разпали. Искам само да ги видите. Такива нещо наредно. И сега ще се включим утре от тренировките да. Аз дори не знам как Абе, брат, нямам място да риба! Какво стане? Студио ми отдавам с Анди Студио! Аз съм Анди, аз съм Дани. А това е това гия Дани? Бият ме с пръчкалата. Тук двама гия след малко ще се единят леглата. Май, я виждат. За мен това са сганите ти. Сега като го отдрепато. Какво правите, бе? Ви, само ви сътрувате, бе! Мартин, абе. GoPro. Ела. Сега ще правим рум-тур. Дай ми GoPro изчез. Айде. Ти имаш пари, не разбира. Сега правим рум-тур. Айде навънка. Правим рум-тур. Вече имам нова... рум-тура, бе. Вече направих нова... Сега правим рум-тура, бе. Уй! Уй. Рум, как ще дойше, не съм се така. Бати, яко това, брата си. Колко си сопам, брат. Отворете. Не, бе, бягай. Дай, че нямам това на GoPro. Нямам място. Къде нямаш място, имаш си батерия. Къде нямаш място, имаш си батерия. Ба, това е бати. Там ще спа, ще тъна дупа. Ба, много сте прек, ба. Ей, бъкнал това е, Рубен, гея. И така, хора, в момента станахме с Хорхе. Опа, часа е... Даже ви кажа колко. Часа е точно 7:37. 8:30 трябва да сме след долу. И след това ще ходим към трасето да правим пускания. И даже ви седна късме там. На трасето сме. Направихме пак един трак волк. Номерът са сложени. Колеса. GoPro. Айде да снимам как караш. Айде да снимам. Тя е. Кока на номер. 131. Сега ще ми почне състезанието, ще ви седна като сме горе. Без аварийно? Без аварийно, Марто. Ай, без аварийно, момчета! Брат, какво беше това? Някакво бати тъпото, брат. Ай така. Така, добре. Ба, тук ще ми подкачи така. Трябва да се намаля още малко рибаунда обаче. Оп. Сега тук надолу трябва да сме почти без спирачки. Ма ние не можем, защото сме ботове. Затова бием спирачки на гъс. Газ. Да си намеря. Сега въртим надолу. Добре, тук падна добре. Тук е много зле.
Върти. Антига. Да, бе, брат. Това е много гаден участък на трасето. Заради тъпата сямка. Оп, тук въртим. Тук въртим колкото може. Мале! Бати коя, брат? Как му заминах в Chicken война? Много вкусно се бъдете репа. О! Бах тишината, брат. Мале. Мале. Какво? Ти ли цъкаш толкова много спирачки? Аз цъкам, защото биеш и на всяка. То не, че аз не съм трябва. Аз биеш и на... Да му е по-май. Това ще дам на маршала да ме снима. Мале, брат, защо е толкова мека? Ще ме снимаш ли? Ще ме снимаш ли? Ще ме снимаш ли, бе? Баба, ли си снима? Брат, много ми е мека гумата, човек. Я бърни. На помпа я, бе, човек. Ми ще напомпам, ама... Нали ще ме снимаш? Майко! Аз оставам мека гума, не знам какво ще мятам. Ама аз вече 5 пъти на бешина. Я сега да това бавно. Какво? Там навсякъде бешини, човек. Навсякъде бешини. Не знам. Мога ли? Давай ли го, майката? Барабанче. Уоу. Майко! Майко! Брат, гумата ми е много мека.
Yes! Има ли? О, топките ми, брат! О! О! Пускам да знаеш. Много вкусно са ми тежи риби. Мале! Виж по пода се търкалят кончета. Ау, точно де дни се спаднах. Майка му безна. Ударих си долната част на педала. Мале! Оп, снимай! Ау! Ау! Не, меня сейчас. Не, сейчас. Моля там. Опа! Пак тихуя. Това ми е най-лошо пускане за сега. Ужасно пускане. Два пъти паднах там, където ма беше най-страшно да падна. Направо мирам. Тук добре си правя труда много добър. Бах ти хуя. Айде бе. Ба! Тъпите камъни, брат, постоянно си удрям педал. Няма. Аре, стои ле! Мале! Айде иди. Ай, без аварийно. Без аварийно. Това колело е, брат. Опа! Ау. Майко. Мале. Йоко. Да, брата, съм на един крак. Аре, бе.
запали. Беше негото. Запали са. Пускай! Оп! Това е така. Мале! Оп! Аре, бе. Ти, бе. Ако бях продължил, ще я го бусна. А? Ако бях продължил, ще я го бусна. Давай. Нищо. Давай. Не, бе! Ще я го натреса. Ето, правим GoPro-то малко. You are recommended. Yes, please. Ето. Ау! Батмак. Ау. О. Яко. Сами. Брат, моля малко помощ. Добре ли си? Моля малко помощ. Здравей, Сами! Как си? Стоп, бе! Дигни червен флаг! Давай, тя дава пас. Краляска побила. Видя ли го? Видях. Ма ти минаш отдолу, трябва отгоре да минеш. Че си стигна маската, че пада. Синига.
на дъникята си направо. Майко! Мале! Брат, защо тук е толкова скичи, бе? Мале! Аре, бе, брат! Това направих. Направих. Нищо, усетих, че гумата ми е спаднала. Michael! И откопчах много яко.